Той колко пъти мина покрай мене. Може видя ме даже. Даже ме видя. Как има минута? Може 20 секунди. Още 20 секунди. Аз победих! Как 5 рунда, бе? Ти утре си, бе? Аз да се кутам и другите. Добре, аз вече съм се скутал, така че една точка за мен. Да. Имаме 4! Открихте! Не си! Времето! Даже минаха! У миналото видео 1 минута и сега 2 минути! Вече Да се смени с местата. не се сменява местата, има си рисувка. Така че една точка. Имаме по 2 гунта. Сега. Сега втори. Сега. Се кутна. Не се став това, който там. Няма право да гледа. Добре, ама ти да са там първо. И ще имаш 2 минути. Ох, студено ли тя? Да. Маймуняк. Даже не се заснех на видеото. После мога да видиш видеото. Кога ще остане клик на него, ще остане линк на неговия канал. Преди малко, когато почнах, може да се разходят направо. Добре, айде. Точно, 3-2 на старт. Кога? Сега буквално ще видиме. Сега буквално ще стигна тук в кръг. Едвам 10 секунди са минали, аз вече измръзнах. 20. Не, минали са цели 30 секунди, вече половин минута, откакто се крие лап. Ще имам с малко си видим. Хайде. Завръщаме се тук, е студна кутийки, лед на филийки. Хора, така че се абонирайте за канала с кампанката. Ставайте лайкове! 1 минута мина! Хора, има още малко. Ако намериме, той губи. Играта е 3 минути, он не намери точно на 5-та минута и 2-та секунда. Така че хора, след това, когато се абонирате за канала. А той има още цели 20 и няколко секунди. Хора, буквално вече съм ги замръзнали ръцете, но аз решавам все да снимам и все да снимам. Още 20 секунди има. Абонирайте за канала, ставайте лайкове, ще остана линк на неговия канал в описанието да се абонирате за него. И естествено, ако не сте гледали моя канал Ради Студио, влезнете в канала, абонирайте за канала, задържите на кампанката да получавате известни за всяко ново видео и да харесате всичките ми видеа, особено в проклятието. 3, 2, 1, тръгвам! 10 минути вече почти минаха от играта. А сега ще ходя по стъпките, които са пресни. Не, че са пресни, вкусни. 20 секунди са минали от играта! Ако той не влай, също да се сме. Ако завършим наравно, ще има още 2 рунда. Така че... Ще да падна. Ох, паднах. Малко му. Паднах. И малко се и намокрих. Ах, то Анди! Анди сега ще намеря. Чата ми ръкаста навих вода и студено. И ми е студено. И ми е студено, Анди, ако те намеря, ще отрепа. Че мисля, че го чуха.
Майко чух. Майко чух! Вече не може да се движи ръката от студ. Май ще има един рунд за него и един за мене. Не знам. Сега да като пълен олигофрен. Ето тук това са пресни стъпки. Ходиме. Анди! Натопло ли студено съм от теб? Натопло ли съм или на студено? Той не казва хора. Нали съм на топло или на студено? Топло или студено? И това не казва нищо. Ще търсиме. Само да не е откраднал моето блокче. Само да не е откраднал моето дръвче хубаво. Къде се подсягах? Там имаше по-хубав път. Тук има клонки, ще ме защитат от снега. От дълбокия сняг. Май ми се виде нещо. Дали има някой тук? Някой може да е. Анди! Ей, то поне нещо да викне, бе! Хора, ще има трета част.